Аз също, тъй като в първата игра имаше, тъй като съм се включи, много арени. Ме някак там да избиеш няколко. Като ги избиеш, трябва да натиснеш едно е такова. Се появяват истинските армия демони, които трябва да убиеш, за да продължиш. О, да! Как бе? На цели. Крачка ме. Що така тмая убива по тая? Неги, не. Шефи ще бъде. Да, вземай какъвто. Добре. Срезачката. Добре.
Дай нещо по-чалендинг, май на кристия. Той е добре си беше. Скандал. Първият път, ме. Хуро. Загуби живот. Добре беше.